Светът е футбол. Може би онзи, който първоначално е изрекал тези невероятни думи, е бил космонавт, запален по футбола, който, наблюдавайки от космосът планетата Земя, озарена от светлината на Слънцето, е открил в очертанията на нейната божествена форма изключителната й прилика с футболната топка, символът на един друг, могъщ свят сред света, в който живеем. Футболът е нещо много повече от спорт. Той е една необяснима компилация от физическа и психическа пъргавина и сила, спортни умения и твърда воля, хладнокръвие, себеконтрол и победоносен дух. Някои дори го считат за религия. Светът на футбола притежава най-желания от всички човешки същества привкус. Привкусът на победата и, може би поради тази причина, неговите привърженици са най-многобройни и най-емоционални, а светлината на неговите звезди грее с най-ярки очертания върху хоризонта на световните спортни дисциплини. Футболът е майка на много значими спортни фигури и имена, увенчани с короните на славата, но малко са личностите, чието живот и спортна кариера са преминавали границите на славата и са се превръщали в жива легенда. Кой е Христо Стоичков и защо неговото име се нарежда сред имената на кралят Пеле, великият Йохан Кройф и знаменитият Марадона? Защо въпреки младостта си се е превърнал в мега звезда не само за своята нация, българите, но и за целият футболен свят, динамично пулсиращ във всички континенти на планетата Земя? В този филм ще се срещнем с хора, които през годините на активната футболна кариера на Христо са били свидетели на неговият изпълнен с трудолюбие и упоритост спортен живот. Техните гледни точки, заедно с документалните кадри и факти, с които разполагаме, ще разкрият пред очите ни пътят на един младеж, който, воден от неописуемата си любов към футбола, триумфално преминава през траекторията на спортните звезди и се превръща в легендарна фигура на футболната слава. Hi, my name is Oliver Luck. I'm the CEO of the Harris County Houston Sports Authority, and in a previous life, I lived in Europe. I spent 10 years over there, and I worked for the National Football League. We were developing American football there. We have a team in Barcelona, Spain, the Barcelona Dragons, and I spent a lot of time, probably took 60 or 70 trips to Barcelona, and saw many a game at FC Barcelona Stadium, Nou Camp, and saw a number of Christo's games, and just a phenomenal player. I never played soccer. American football was my game as a lad,
But Stoichkov was just an amazing player. I was very impressed not only with his skills but his work ethic. So it was a privilege to watch a great artist play the game. Откъде води началото си една легенда? В 21 век, векът на информацията и глобалните комуникации, все още има моменти, в които човекът трябва да поспре налудничевият си спринт и да се завърне към обикновеното детско начало на житейската писта, откъдето тръгваме всички ние, търсейки реализацията на съкровенните си мечти. Христо Стоичков е българин. България е малка страна, разположена в югоизточната част на континента Европа, по западният бряг на Черно море. Природните дадености и духовната красота, с които тази страна е дарена от Създателят, я правят естествена среда за раждането и развитието на велики таланти, един от които е и Джон Атанасов, изобретател и баща на компютърът. На 8 февруари 1966 г. във вторият по големина град в България, Пловдив, се ражда един български младенец, чрез който 24 години по-късно светът ще научи за българската нация по начин достоен за поклон и вечно уважение. На детето е дадено името Христо, което в коренът си означава Христос, Месия, помазаникът. И предначертанието на неговият път по-късно се оказва наситено с месиански победоносни освободителни задачи. На всеки от трите континента, където Христо играе през годините по-късно, победата го следва непрекъснато, потвърждавайки, че той е роден под специална звезда и носи в себе си сърце и мисия на победител. Христо е първородният син в семейството на Пенка и Стоичко Стоичкови и от дете е закърмен с любовта към футбола. Винаги съм насърчал Христо в развитието му като футболист. Значи първите ми впечатления към Ицо, към топката, беше на 3-4 години. По онова време България се намира в една от най-железните прегръдки на комунистическият режим. Годините са тежки. Свободата на личността е потъпкана тотално. Директивите на Българската комунистическа партия са единственият критерий за лично и обществено поведение. Всичко, включително и спорта, е под абсолютният контрол на българските сталинисти. Но малкият Христо не се интересува от нищо друго, освен от футболната топка, чието обаяние постепенно обгръща целият му съзнателен живот. Като всяко дете започнах и аз от много малък, на улицата, на село. Там, когато събирахме събота и неделя всички яйца, тъй като много трудно беше в тези времена да имаш организиран футбол. Но спомням, че още от много малък вътре в мене започна да ври да кипи тая жажда, че един ден мога да стана футболист. Ние сме спортно семейство, както от съпруга ми от фамилията, така и от моята фамилия. Повляха ми родителите ми, хъса, който ми даваше постоянно дядо ми. Повечето играехме на асфалт, на пътя, когато минаваха коли, автобуси, спирахме, когато отминат, продължавахме да играем. Не съм забравял откъде съм тръгнал, откъде съм минал, какви препятствия да имал пред мен. Винаги, когато се прибера в България или в
в Пловдив или когато отскоча до село, винаги минавам през тези места, точно там, откъдето съм тръгнал. През тези смутни времена никой не подозира, че една нова звезда се е появила на българското небе. Христо Стоичков заедно с хилядите български деца ходи на училище, очаквайки с огромно нетърпение всеки училищен звънец, за да поеме съдбовният си спринт след топката. Физкултурният салон и дворът на училище Вапцаров Пловдив още пазят ехото от шутовете на детето в футбол. В училище има една стара стена на физкултурния салон, която е усетила милионите удари от шутовете на Христо. Още от дете беше ясно, че футболът ще бъде неговата съдба. Христо е едва първи клас, когато е забелязан от организаторите на спортни дисциплини в Пловдив. Първо започнах с лека атлетика. Това беше 73-74 година, при един от най-добрите ми треньори до ден днешен, Георги Георгиев. Аз се впечатлих много от неговите качества. Той беше една свита пружина, която в един момент така се изстрелваше, избухваше и беше заредена с много голяма енергия. Винаги ще му бъда благодарен на този човек, тъй като успя още от много малка възраст да ми покаже правилното бягане, правилното движение на ръце. Това, което е нужно за един спринтьор. Той е роден за лидер. Той е просто още с сформирането на групата по лека атлетика. Той стана така капитан на цялата група. Участваше така много активно във всички тренировки. Станах републикански, станах втори в България на 500 метра. Така, отделни титли, които можех да спечеля като лекоатлет, училищни награди много. Но в един момент почнах вече така да замислям вече дали не е по-хубаво да оставя лека атлетика и да занимавам с футбол. И си имаха вътрешни предимства между училищата и това, което може би му даде голямия хъс още от малък да борави с топката. И в един от тези мигове, които бях на кръстопът да продължа с лека атлетика или да започна друг спорт, си появи първият ми треньор по футбол. Огнян Атанасов. И Христо Стоичков започна при мен да тренира футбол. Ние от 10 годишни ги взимаме подготвителни групи, ходим по училищата из квартала и събираме деца, които след време ще бъдат отбора, който ще изградим. При него беше още по-лесно, тъй като събрана в училище една група от 20 момчета и започна да ни говори, че футбол е красива игра, много хора идват да те гледат, спектакъл, ще отбележиш един гол, ще има повече емоции, отколкото да се занимаваме с други спортове. И така започнах Марица Пловдив в продължение на 5 години под ръководството на Огнян Атанасов. Нашата работа като треньори е тази, първо да открием талантите, след това ние да им намерим място в отбора. Дали ще е вратар, дали ще е защитник, полузащитник или нападател. Първите ми стъпки като футболист, първите ми голови като футболист на Марица. И за мен това е първият отбор, който е дал стъпки на Христо Стоичков в дългата ми кариера като футболист. Понеже беше много бърз, той почна да играе като последен човек, либеро, както му казваме, и с фанелка номер 5. Тренирахме в завод Комбинат Марица. На времето беше Комбинат Марица. Имахме по 3 тренировки на седмица. След училище ходихме да тренираме и ако сме втора смяна на училище, ходихме сутрин от 9:30 до 11 да тренираме. Под вещото ръководство на своят първи футболен треньор в продължение на 5 години Христо Стоичков израства като изключително трудолюбив млад футболист с огромни надежди за голямо спортно бъдеще. Футболен клуб Марица Пловдив запечатва с огнен печат в сърцето и погледа на юношата посоката към футболният Еверест.
Но пътеката на мечтите е осеяна с болезнени препятствия, които са в състояние да срутят всяка обикновена илюзия, особено в крехката юношеска възраст. Пред Христо започва поредица от тежки разочарования, битки и победи, които често ще го съпътстват през годините занапред. През 1981 година комунистическото ръководство на Пловдив назначава на мястото на Огнян Атанасов друг треньор на име Ради Стефанов, който с характерното за комунистите по това време самочувствие обявява Христо Стоичков за безперспективен футболист и го гони от клуб Марица Пловдив. За Христо светът сякаш свършва до тук. Животът около него престава да съществува в този момент. Но Христо е роден под специална звезда и пътят му към славата ще продължи с помощта на друга ключова фигура от животът му, един млад спортен организатор на име Атанас Узунов. И бях принуден една година да не играя. Просто това беше първата тежка крачка, която трябваше да преодолея. Но намерих, може би, един от най-големите ми приятели, който ми подаде ръка в този труден момент. Днес е мой кум, Наско Узунов, който ме прие в завода. Едва на 14 години играех в заводски отбор, тъй като нямах просто никакъв шанс къде другаде да мога да играя. Ицо пасна много добре на колектива, беше най-малкия и постоянно се грижеше за батковците си, както на лагери, така и в самите срещи. Но съвестта не ми позволяваше да го оставя да играе в заводски клуб, след като той има качества, а и ги показа на терена. Тогава аз вече бях действащ съдия, футболен съдия и поддържах много добри контакти с Сава Салов, треньор тогава на Хеброс Харманли. Разговарях с него, като казах, че той е още на юношеска възраст. Ако може да го вземе, да опита, да поиграе и да завърши естествено средното си образование в електротехникума на град Харманли. Харманли е малко градче в югоизточната част на България, в близост до границата с Турция. Клубът за професионален футбол носи името Хеброс и там в продължение на 2 години и половина малкият Христо учи електротехника и играе футбол като професионален играч. И за щастие ме пратиха в Харманли при един от най-големите специалисти в всички две групи, които до сега сме имали в България. Треньорът беше Сава Салов, помощник беше и Краси Попов. Христо Стоичков ми го доведе Наско Узунов, който последствие стана кум. Наско Узунов беше треньор тук в деца в Пловдив и ми каза: тренер, виж бе, той може да стане нещо. С родителите на Ицо закарахме до Харманли просто на проби. Изненадващо за нас беше, че на третия ден Сава Салов каза, че лично той му става настойник и го оставя в отбора. Така започна голямото развитие в големия футбол на самия Христо Стоичков. Имаше момчета войници, аз едва на 14-15 години. Но всички ми подадаха такава голяма ръка, тъй като виждаха, че има нещо в мен. И той беше един от най-младите футболисти на тези две групи и се изявяваше много добре. Даже имаше един журналист, Стоянко Кованов, който така писа във вестник Спорт, да помните от това име, който ще стане голям футболист на българския футбол. И това време не закъсня. Христо стана големия футболист и оправда това, което Кокованов писа за него. Ми подаде най-голяма ръка треньора. Всеки мач ме пускаше да играе. Всеки ден ме караше по 2 пъти да тренирам. Виждаше, че само с труд може да се извлече нещо по-голямо от това, което го имам в мене. С трудолюбието си той показа, че може да стане добър футболист. Беше един от голмайсторите на отбора. За 1-2 години стигна до юношеския национален отбор, младежкия национален отбор, където беше и главно действащо лице в тези гарнитури. Усърдният труд е най-големият помощник на всеки талант. Талант без труд и труд без талант са понятия близки по своето съдържание.
При Христо обаче, изграденото от треньорите му трудолюбие във футбола и в роденият му спортен талант, още от юношеска възраст са като две гребла, чрез които лодката на успеха му непрекъснато ускорява победоносният си ход. Винаги си е вършил работа както трябва. След една година игра професионален футбол в Хеброс Хармали през 1983 година, Стоичков е поканен да участва в юношеският национален отбор на България с треньор Бори Ангелов. Когато се говори за Христо Стоичков, не може човек да не се вълнува. В 1983 година поех юношески национален отбор в старша възраст. Получи се една много известна телеграма, че национален отбор на България юноши ме кани да бъда за квалификацията България-Турция. Бях изненадан, тъй като за пръв път викаха футболисти от две група. Всички футболисти играеха в Б група, А група имаше футболисти, но... Харесани с бързината, с умението си. Естествено, че първите стъпки винаги са били трудни. За пръв път те викат в младежкия национален отбор. За пръв път трябва да обличеш фанелката на България с герба. За пръв път, че слушаш химна на България. Естествено, че си притеснен. Още на втората международна среща с юношеският отбор на Турция, 17-годишният Христо отбелязва гол от решаваща дуспа за квалификациите на Европейското първенство по футбол. Показа характер, вкара и така класира отбора. Още като малък самочувствието му бе много високо, но за разлика от някои други млади играчи в отбора, неговото самочувствие бе подплатено и с качество. Той вътре в терена беше за мен специално един голям стратег. Него не трябваше човек да го учи много и не трябваше много да го насочва. Просто така се е родил и това, което Господ му го е дал, всичко е футбол. Едва 17 годишен Христо Стоичков е вече фигура, която се забелязва и в по-високите слоеви на професионалният футбол в България. Но преди да стъпим в първите полета на славата, нека довършим с няколко думи периодът с треньорът Сава Савов и Хеброс Хармали. Само за малко повече от 2 години Христо оставя незаличима следа в южното българско градче. Футболен клуб Хеброс, заедно с участието на Христо Стоичков, достига на полуфинала за Купата на България. Най-високият успех в своята футболна история. Години по-късно ръководителите на Хармали, заедно с цялата градска общественост, ще отдадат на футболиста най-високата чест в града. През юни 1995 година Христо Стоичков е обявен за почетен гражданин на Хармали. Целият град излиза на централния площад, за да посрещне великата осмица на световният футбол и да изрази всенародната признателност за неговото блестящо представяне на световното първенство по футбол през 1994 година в Съединените американски щати и прославянето на България по целият свят. Новата 1985 година носи скъп новогодишен подарък за 18-годишния Стоичков. Той е поканен да участва в най-елитният футболен клуб на България – ЦСКА София, който от основаването си през май 1948 година е бил 28 пъти шампион на България по футбол. Христо приема поканата на главния треньор Манол Манолов и заминава за София, столицата на България, за да попадне сред най-висшето ниво футболисти по онова време. Естествено, че трябваше да се тренирам много. Тренирах дворазово, триразово. Спях на стадиона само да мога да намеря сили, да мога да играя. Пред нищо не се спираше, че много тренираше сериозно, много режим, нали, спазваше режимния, беше упорит, много упорит, много. И тренираше и фалове, тренираше, нали, много. И дарбата, таланта, всичко си имаше. Започнаха да ме пускат като полузащитник, заедно при Пламен Марков, заедно с Гошо Славков, с Илия Войно, с Лъчезар Танев, Ради Здравков. Да намериш сили да играеш с тези имена в полузащитната линия не е никак лесно. Главният треньор на ЦСКА Манол Манолов и капитанът на отбора Георги Димитров вдъхват голям кораж на младият футболист
И под общата грижа на всички по-стари съотборници, Христо бързо става титуляр и започва да печели симпатиите на привържениците на ЦСКА София. Играех няколко мача като титуляр, няколко като резерва и дойде в, може би, втората така най-голямо нещастие в моята кариера като футболист. Месец май 1985 година, когато прословутия мач за всички българи е ЦСКА и Левски. Футболен клуб Левски е другият голям отбор на България. Най-големият и страшен съперник на ЦСКА София за шампионската титла на страната. Зад Левски тогава стои Министерството на вътрешните работи, а за ЦСКА Военното министерство. И на финалите за Купата на Съветската армия за 1985 година резултатът от това вечно дерби е 2-1 в полза на ЦСКА. И отборът печели шампионата. За първи път в живота си Христо усеща неизразимият вкус на шампионската титла. Но, уви, в България комунистите все още са на власт и бъдещият носител на златната топка още веднъж усеща тази смазваща система върху младият си гръб. Съвсем неочаквано по нареждане на българското комунистическо правителство, шампионската купа се отнема от ЦСКА. Обвинението е груба игра и от двата отбора не съвпадаща с етиката на социализма. За наказание двата отбора са преименувани – Левски на Витоша, а ЦСКА на Средец. Няколко души от двата отбора са наказани и уволнени. Христо Стоичков, като най-млад играч, е обвинен несправедливо в най-груба игра на терена и без обяснение му са отнети всички права да играе футбол и то завинаги. Но като най-малко от всички трябваше да обира с пешкира. Без да ми покажат жълт картон, без да имам никакви предупреждения от съдия, от нищо. На другия ден бяха решили, че Христо Стоичков не може повече футбол да играе. Трънлив е пътя към славата, но всички знаем, че златото се пречиства през огън и че за лидери са истински способни само онези, които не се пречупват от ударите на живота, а продължават борбата до край, за да победят. Той никога не отстъпва пред трудности. Болката и разочарованието се сблъскват с волята и решимостта на бъдещата легенда да се бори за своята велика и съдбоносна любов – футболът. Въпреки, че е наказан за винаги да не играе футбол, Христо, макар и самостоятелно, продължава ежедневните си тренировки с вярата, че чудото ще се случи. След 10-месечно наказание, мъки големи, прехана в казармата, бяхме в казармата в Стара Загора, започнахме да... нов живот. Сутрин ставаме в 5 часа, вечер лягане в 9, цял ден на крак. Имаше организиран футбол, каквито бяха военните отбори, но не можех да играя, тъй като бях наказан за винаги. Не можех да практикувам никакъв организиран футбол. Но чудото става. Чудеса се случват там, където мотивите са чисти, желанието е искрено и вярата е силна. И за радост в един ден, на април месец, ако не се лъжа беше, се обадиха, че Футболния съюз разрешават отново да се върнем да играем в футбол. И същия ден в 9:30 сутринта ни разрешиха и аз отпътувах за Сливен, където в този ден ЦСКА играеше за Купата на България. Вече това е новата стъпка в моя живот като футболист на ЦСКА. Вече треньор Димитър Пенев, Петър Жеков, Стоил Трънков. Христо Стоичков е отново в редовете на ЦСКА. Един талант, който първият път, който ми направи. Един вече млад, изграден футболист, независимо на тези години.
във всяка една тренировка, във всеки един матч той показваше всеки един ден процента в своето израстване, в своите възможности. Започнахме един нов живот, тъй като Димитър Пенев даде път на много млади футболисти. Беше човек, който винаги допълнително оставаше с останали млади футболисти, допълнително по 1 час, по 2 часа в отделни моменти. След няколко години работа с Димитър Пенев започнаха да идват и добрите резултати на ЦСКА. Започнаха много да се говори за ЦСКА извън пределите на България. Но успехите винаги са били на заден план. Никой няма да забравя думите на Стоил Трънков, на Жеков и на Пенев, че само труд може да постигне най-големите успехи. През футболният сезон 1986-87 година в отбора на ЦСКА се оформя едно великолепно ядро от 3 нападатели – Христо Стоичков, Любослав Пенев и Емил Костадинов, което в продължение на няколко години се превръща в страшилище за всеки съперник, както в България, така и в чужбина. ЦСКА си възвръща шампионската титла и в продължение на 3 години до 1990 година е шампион на България по футбол. За Христо Стоичков се говори вече не само във всеки български дом, но и в цяла футболна Европа. Когато разкриваме животът и спортната кариера на Христо Стоичков и постепенно се убеждаваме по какъв начин той се превръща в футболна звезда и по-късно в жива легенда, ние не можем да не отделим малко време и на неговият интересен характер. Извън футбола, той наистина е голяма и много добра душа. Коренно различен е в държанието си на терена. Аз съм казвал винаги, че неговия характер има в отделни моменти нестандартен. Ако той е стандартен, няма да бъде с тези качества на терена. Характерът повече го изявява по време на играта. Нали, поне е темпераментен. Там се вживява в играта. Влиза в някакви спорове с противниките, с съдиите. Но в живота е много добродушен така. Той е помагал на много хора. Той е някаква фигура, която просто няма равно на себе си. Той е толкова обаятелен човек, толкова превзема хората. Той не отказваше на никой. Както на болни хора, болни деца, така и на приятелите си, които изпадаха в затруднение. Характер, който е достоен за уважение. Винаги той е бил обект на предизвикателства от журналистите. Много пъти с тях той така е влизал в конфликти, но това е било, може би, израз повече на неговия темперамент, който би следвало да се изучава и в спортната медицина, като тип агресивен спортист, жадува само за победата. Той плачеше за всяка изгубена топка, за всеки един вкаран гол, за всяка педет земя се бореше на терена. И не случайно стигна най-големите върхове в световния футбол. Начина, по който се държи на терена и понякога той създава малко скандали, но тия скандали понякога действат положително на самия отбор. Те се амбицират да играят още по-усилено и по-задружно против противника. Така че това негово държание по някой път мисля, че дава много положителен характер.
Заедно с възходът на футболен клуб ЦСКА при треньорът Димитър Пенев започват и персоналните награди на Христо Стоичков. 5 пъти той получава отличието футболист на България. Получава призът мъж на годината, голмайстор на България и много други награди. За мен никога не са били важни тези награди, тъй като наградата я получава, защото отбор е играл добре. Защото тези футболисти, тази група, която е била с тебе, винаги ти е помагала да бъдеш на първо място. И моите успехи винаги съм казал, че са и част от на моите колеги. През 1989 година съдбата решава да даде уникален шанс за реванш на Христо Стоичков. ЦСКА побеждава вечният си съперник Левски София с редкият футболен резултат 5-0. 4 от головите отбелязва Христо за радост на всички свои фенове и за срам на футболен клуб Левски София. В знак на триумф в следващия матч от шампионата той излиза на терена с фланелка номер 4. И днес в Музеят на славата във футболен клуб ЦСКА София се пазят обувките на великата осмица, 4 пъти разтърсили мрежата на противника в този съдбоносен двубой. Не след дълго кожените обувки на Христо Стоичков се превръщат в златната обувка на Франс Футбол. През 1990 година в Париж, Франция, капитанът на ЦСКА, българският шампион по футбол, е обявен за носител на златната обувка за отбелязани 38 гола в шампионата на страната. Заедно с футболния триумф, който придружава трудът и таланта на Христо, се случва нещо не по-малко съществено. Този път в личният му живот. Христо Стоичков попада в плен на най-красивото човешко чувство – любовта. С Христо се запознахме през 1987 година и нашата любов беше любов от пръв поглед. На 7 февруари 1988 година, ден преди да навърши 22, Христо и Мариана сключват граждански брак и създават новото семейство Стоичкови. Според едно старо споразумение, Атанас и Соня Узунови стават кумове на младоженците. Ожених се на 21 година. Естествено, че намерих човек, който в продължение на 15 години е винаги бил с мен. И в най-тежките моменти, и в най-хубавите моменти. Но Мариана за мен остава човек, който винаги ще бъде човекът, който успя да равновеси Христо Стоичков. В живота на Христо е имало добри и лоши моменти, имало е победи и загуби. И аз винаги съм се старала да бъда зад него, да го подкрепям в всичко, което той прави. Успя да постигне тази сигурност в мен, тази убеденост, че това, което правя всекидневно, го правя с желание, го правя уверено. И за мен е нещо много важно, когато един такъв човек бъде до теб. Живота на който и да е спортист не е лек и когато се прави такава голяма кариера, винаги семейството е ощетено по някакъв начин и то може би най-вече от време прекарано заедно. Мариана в продължение на тези години успя да ми покаже какво значи жена на Христо Стоичков. I remember when I was little, my mom used to take me to my dad's soccer games and we used to sit and every time I'd watch my dad score, I felt the adrenaline rush and I was like happy. Even though I was a little kid, it was fun to watch. It was like a lot of people. I enjoyed it.
Не винаги спортните постижения са най-важното нещо в нашия живот и в живота на Христо. За нас е много по-ценно и много по-важно това, което сме създали като семейство, нашите две дъщери. Защото кариерата винаги е до време, но семейството винаги остава и които те подкрепят, които са около тебе, които те обичат. И мисля, че семейството е много важен фактор в живота на Христо. Тя успя да организира всичко по най-добрия начин в нашето семейство. Отглеждането на децата, изучаването на децата, възпитанието на децата. Hi, my name is Christina Stojkov. I'm Hristos Stojkov's daughter, and I love when he scores goals and everybody gets happy. Even though I don't see my dad that much, every time I see him, like my whole family and I have a lot of fun. We go on vacation and we just enjoy each other's presence. Ние винаги сме се старали, когато сме заедно, нашето време прекарано заедно да бъде максимално пълноценно. Това, което съм постигнал като футболист, е много повече проценти на нея, тъй като ми е дала тази увереност, това спокойствие, което един футболист, един човек трябва да го има. След толкова години на победи в неговата кариера, винаги имаш чувство на удовлетворение след всяка победа, но винаги остава малко незадоволен, защото винаги търси нещо ново да покаже, винаги търси нещо ново да научи другите около него и да бъде полезен с нещо. I've learned many things from my dad, and one of the things I've learned is that in life people have to be winners, and to be a winner you have to work very hard and all the time. My father is the best person in the world, and I love that he's my father, and I'm happy and I'm proud. През периода 1988-90 година футболен клуб ЦСКА София има редица международни изяви, в които звездата на Стоичков постепенно заема централно място върху българският футболен небосклон. Победите над Интер Братислава, Панатинайкос Атина, Рода Холандия за купата на националните купи последователно доказват, че в България се появява едно златно футболно поколение от млади футболисти, което съвсем скоро ще покаже на Европа и света, че българската нация е достойна за уважение. Христо Стоичков, Любослав Пенев, Емил Костадинов, Трифон Иванов играят вече и в националният отбор и печелят победа след победа за България. Започват преговори с европейски футболни клубове за евентуален трансфер на тези български играчи в чужбина. Когато проследяваме траекторията на мегазвездите, тръгвайки от самото им начало, със сигурност достигаме и до една велика повратна точка, след която посоката се сменя рязко и живота тръгва по невероятна вертикала нагоре, за да изпълни своето божествено предначертание. Такава велика и превратна точка в пътят на Христо Стоичков е полуфиналът на европейският футболен турнир за Купата на националните купи през април 1989 година. Срещата е в Испания. Барселона срещу ЦСКА. Стадионът е Nou Camp. И там, на четвъртият ден от четвъртият месец на 1989 година, обявеният в детството си за безперспективен футболист, лишаваният от футболни права в юношеството си Христо Стоичков, открива резултата с един безпаметен гол във вратата на великият испански вратар Субисарета. Голът му на Nou Camp е оценен от всички специалисти като фантастичен, рядко красив и е обявен за гол класика. И в онзи звезден миг треньорът на Барса, великият Йохан Кройф, вместо да се натъжи от попадението, се обръща към своят заместник Рексач с думите: „Чарли, искам този играч“.
Така холандският трикратен носител на златната топка променя посоката на футболният живот на Христо Стоичков. От този момент нататък започва период на борба за трансфер на българската осмица в футболен клуб Барселона. Този период съвпада и с падането на желязната завеса на комунизмът в Източна Европа. След дълги и мъчителни преговори с представителите на Българският футболен съюз и ръководството на футболен клуб ЦСКА София, през 1990 година е подписан двустранен договор за трансфер на Христо Стоичков в футболен клуб Барселона. Трансферът е в размер на 4 милиона щатски долара, които каталунците заплащат на българите, за да имат осмицата на ЦСКА в своят отбор. Подобна сума никога не е заплащана до този момент за футболист от Източна Европа. Един голям празник както и за клуба ни, така и за футболната нация в България. В Барселона, когато започнах да играя, лесно ми беше от началото, тъй като моята работа беше да отбелязвам голови, да играя добре, публиката да се наслаждава на това, кое Йохан Кроев е взел като нов футболист. Благодарение на Лаудруп и на Чики, на Юзебио, на Бакеро, Куман, успяхме да направим този здрав колектив, който години наред успя да радва хората в света. Започна да се говори за един Dream Team.